очакваме пазарите да не са нестабилни, ако нямаме и силни институции за наблюдение и контрол на пазара. Господин Ковачев има думата. Уважаеми колеги, искам да изразя моята загриженост от ситуацията в Република Македония. От една страна, след ужасното петорно убийство на младежите, наблюдаваме отново засилване на етническото напрежение, което смятахме за овладяно 10 години след подписването на Охридското споразумение. Държавните власти трябва да свършат своята работа, независимо от етнически и религиозен произход на жертвите и извършителите. Това е много важно както за стабилността на Република Македония, така и за стабилността на региона. От друга страна, много нелогично, особено в гореспоменатият контекст, продължават провокациите спрямо България и българите. Пресен пример е инцидента при отдаването на почет към българския революционер и офицер Гоце Делчев в Скопие. Въпреки навременната информация от българското посолство, хулиганската антибългарска проява не бе предотвратена от органите на реда и на българския посланник бе попречено да поднесе цветя пред общия за двете страни исторически герои. Нашият парламент в последните няколко резолюции за Македония многократно призовава за общо отбелязване на общите исторически събития и герои, като стъпка към помирение и преодоляване на историческите несправедливости. Смятам, че единственият път напред за Република Македония е европейската интеграция и се надявам в името на просперитета и сигурността на македонските граждани, властите в страната да се слушат нашите препоръки и да поемат протегната ръка. Благодаря. Благодаря на колегата Ковачев. Колегата Олейничък, със съжаление, не е в залата. Ще дам думата на колегата Ойланд. Благодаря, господин председател. Искам да се спра върху тревожната политика.